малко. Ужас. Да, смигам. A few moments later. Ще ми поставя на друго място. Няма се. Защото трябва да се света. Добре, нека да се включим. Готова да загрева. Да се сега тенджерите, която е вътре. Вътре ли си мали? Motherfucker. И теб. Чакаме сега водата. Скабум, водата е готова. О, как съм почек, майка ти. Стой, минало да избухва. Не е моментът за апартамента. Сега е моментът за апартамента. Не сте видяли. Добре, какво ти става? Моята момента. Добре. Нека си взял хладилника за после. Хладилника го правим и го слагам вътре. А така че не знам как се правят там нудли или там каквото са, не знам, съкание. Не знам как се правят. Да. Само да напъртякам работата, си ги направя малко нити. Да, ще ги направя. Малко нити. Чекай. Аре, бе, черешката на топата. Ще ги слагам вътре. Как плъкнаха. Добре. Аре, просто шегувам се бе, да, шегувам се бе, днес. Добре. Този кремишчо. Не. Вземем това. Тук ще го закрия, защото да не ми изтрете от молят. Бягай, бе, брат, те ме извади сега на маняк. Сега yeah, boy. Ще ви направи снимки, брат. Така че толкова грозо крем ще съм правил хора.
Не знам да го просто съм малък. Не пука. Достига. Ще го кръжбем. Много голям достига. Няма ли нещо? Не. Това ще бъде. Ма този тиган за пал ще го използваме първо преди това. Преди това да си вземе една паничка с една сърничка, зайченце бяло, в тигана се играл и го тресна от тока и така. След като сме взели тази хубава прекрасна паница, която още е мокра, си скарваме това, което ще изцеда спагетите. А преди това да го измия. И това само да направим пожар, чай се превърти на бесискам. Бесискам. Ай, това става. Добре, след. Ами ти спагети почнаха ли да ги тая? Yeah, boy. Yeah, boy. Не знам как се пече хлебиш. Yeah, boy. Yeah, boy. Yeah, boy. Мисля, че се замена влиза да речи на тук. Майка ти топла вода! Добре. Сега време да бръкнем в контакта. Шикам се. Тук да си видим спагетите да ги бъркаме. Майка ти. Да. Забавно ми е. Цак, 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 цак. Пепеклони в стомаха има цак, цак, цак. Продава скъде, че тук кошмар в кухнята. Направо ми е цак, цак, раки, так, так. Руди в стомаха имам чак, чак, чак. Направо ми е цак, цак, раки, так, так. Руди в стомаха имам чак, чак, чак. Раки, так, так. Руди в стомаха имам чак, чак, чак. Направо ми е цак, цак, цак. Направо ми е цак, цак, раки, так, так. Руди в стомаха имам чак, чак, чак.
че аз ги бъркам. A few moments later. За точката, значи, докато стане и 6 на минутите ми тук отгоре, тук някъде си, тук записа ми снима, докато стане 6 и бая. Не съм добър с главата. Аз отивам се седна, ви си седите тук и пазете спагетите, да знаете. Направо ми е цак-цак, раки так-так. Люди в стомаха имам чак-чак-чак. Това ви казвате, аз пак отивам, ама то път чалей да възпада, знаете. Чао. Готови сме. Време да го направим. A few moments later. Ai, com... Ще намръгна тези другите продукти, които сега ще ги направим. Аз докато си правя нещата, сега ще ви излезе на екраната на телевизорче, от което ще видите новия ми TikTok. Новото ми TikTok клипче ден. Вижте сега, шефа ми са майстор. Гледайте сега. Чайте да мръднем това. Съвременно ще ставим това. Направо ми е цак-цак-цак-цак. Преди в стомаха и имам цак-цак. Аз казах, че не съм добре, ама... Не чута, бе. Добре. Е така през прозореца. Се видя ли нищо? Да, ще го след тук да сме. Направо ми е цак-цак, раки так-так. Люди в стомаха имам чак-чак-чак. Сега е време ние да се вземем с работа. Така, вижте гай сега. Този тиган го слагаме тук. Да загрее. Вижте сега. Няма да пипам олио. Няма да пипам нищо. Абсолютно никакво олио. Да, сега ще ви заснема, че няма олио вътре. Ето. Няма олио, просто го слагам така малко да загрее. Изминал съм се преди това. Взимаме този крем, виж. И го мята жълта. И си става работата. Сам просто те чакаш. Да, мисля, че вече се пече. Направо ми е рад, цак-цак и цак-цак. Попреди в стопакето, цак-цак. Yeah. Oh yeah, baby. Oh yeah, baby. Продължите пръсо. Направо ми е цак-цак, раки так-так. Люди в стомаха имам чак-чак-чак. Нека да го видим. Ей, няма да заде сам.
ще е лоши залепа, хора. Направете, кажете направя. Вижте. Коте, вижте. Така ще бие Миша. А вие ако не ме слушате, така ще ви направя. Тук откачам разказах. Направо ми е цак, ръки, цак. Аре, Кремише. Много бързо се печеш. О, как мога паши. Гледайте. Гледай, брат. О, Креми ще го бия. Чакам да се изпължи без оли, го правя и пак само много добре. Опитайте го. Не го правете с предложител, не включайте опаковани такива неща, ако сте още са малки, нали, не го правете. Сами вкъщи. Окей? Не шега, хора. Не правете такива неща сами вкъщи. Да има някой предложител с вас. Майка, баща, сестра или там, който ще дава, сестрата да е голяма, да не е някакво джиже. Направо ми е цак, ръки, цак. Ми в сумаха има цак. Направо ми е цак, ръки, цак. Ми в сумаха има цак. Шегувам се. Направо ми е цак, раки, так. Руди в стомаха имам чак. Само напоследък да се оправи. Тези спагети забравих, че трябва да сложа първо подправка, преди да ги става да се почува. Така че сега... Ей! Няма да падаш. Не. Так малко. Той не знае. И ми се лежи, пускам го и си гледам телефон. Бата, да се запрея, бата. Това нали знаеш работа с къде тук? Защото това ми е кошмари в кухнята. Габи, не ме интересува. Брат, стои зад мен, нали знаеш, че ще гледат хора. И? Добре? А да, ти бъдете спагет. Майка ти да е. Виждам, че ме видя. Нищо, поне ще има някакъв клип там, ако знае колко да е. Къде? Бачи граната спагети. За първ път правя толкова спагети. Мене вътре на твоето легло. Там е тате и аз. Да. И поседи. Чай. Не, само да, тази ми. И аз сега.
бе. Мисля, че това е стабилно. Ако мина, ми сте брат. Бака. Там се. Добре, то ти знам, че... Много съм. Виж сега, пак ще ви покача го. Си много... Няма, Олю. Няма. Олю. Няма. Ох, ще да бутна нещо. Днеска, нали... Там ходим за това антибиотика, защото за мен беше много зле. Имах антибиотик. Ами за зъб пие се по едно на ден. И днеска пих първото хапче. Помага горе-долу. Майка ти почех се кълна. Ой. Аз май съм хвалил. Чакай да видя. Секунда да видя. Доксициклин Актавис. Да. Да. С зелено. Да, ама човек каза да не наспиваме, тук беше от 6 до 12 седмици. Добре. Ще видим, ако има нещо, ще го спра. Вземат моите последни, и аз да. И готово. След малко ще минем по време. Няма проблем. Днеска тя бе надявам, накрая като направи това домашно с кренвирш, беха имали студени, ама... Къде ми е ножа? И чак това усети вкуса и успех да изям трефили и половинка краешник и да яде трефили и с моите половинка краешник. Пари. Да. Да. Бай. Не ми ще не може. Но обръщате внимание на това, тук говорим, да беше зад мене. И взял се. Тук се направя шеф Манчев. Е в кухнята в момента. Да. Bom. Bom.
само сега. Между другото, оставете по един лайк, ако искате. Или пишете долу в коментари. Оставете по един лайк и пишете долу в коментарите. Да искате още шмали в кухнята. Всичко е точно. Той къде е? Средко го няма. До края на месец няма да го има. Найде. И само за прегледа територия е 55. 55. Така че е събота и неделя така. Пашно. Не сме ходили на преглед. Не можахме да влезем. Да. Неков колега на стати, там говорих с него, защото той в принципе имам приятел, който е заболекар. Говорих с него и той му каза две неща, че се помогне за неговата дъщеря, че тя била така също. Сега. И е, Това нещо трябва да се измисли, така се свърши след малко.